радио, за да знаеш всичко. Здравето има значение. Една рубрика на Американска клиника за гръбначни заболявания в ефира на BTV Радио. Рубриката «Здравето има значение» съвместна на BTV Радио и Американска клиника за гръбначни заболявания в София, единствената по рода си в Европа за неоперативно лечение на сколиоза, дискова херния и други сериозни гръбначни заболявания. В нея работят международно признати специалисти, доктори по хиропрактика от Съединените щати и екип от български лекари, специализирани в физикалната и рехабилитационна медицина. Пациентите на Американска клиника за гръбначни заболявания преминават успешен курс на неинвазивно лечение на сколиоза, дискова херния, мигрена и главоболие, болки в гърба, болки във врата, болки в краката и ръцете, ишиаз, синдром на карпалния канал. Лекуват се и случаи на неуспешни операции на гърба, както и други заболявания, свързани с гръбначния стълб, мускулите и нервите. Темата на рубриката ни «Здравето има значение» през този месец е така наречения текст НЕК. Един феномен, много добре познат от днешната епоха, когато често държим в ръката си мобилно устройство. Главата е наведена напред, четем, пишем, общуваме и така всъщност достигаме до гръбначното заболяване на съвременния човек. По темата ще разговарям с доктор Виолета Кръстева, лекар-специалист по физикална и рехабилитационна медицина. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И доктор Марк Бери, доктор по хиропрактика. В превода ни помага Цветан Пеневски. Здравейте, добре дошли. Hello and welcome. Здравейте. Hello. И така, да започнем с това, че част от нашето ежедневие е да използваме мобилни устройства. И в хода на ежедневието правим това в най-неправилната поза. Главата е наведена напред, четем, пишем, общуваме и достигаме до много сериозни заболявания. Доктор Кръстева, какво всъщност се случва по този начин? Какво причиняваме на своето тяло? На своето тяло причиняваме без да искаме и особено на гръбначния стълб доста увреди. Тук е мястото да спомена някои от научените медицински проучвания и направени изчисления върху силите, които действат в гръбначния стълб, когато имаме различна позиция на врата. Имам предвид точно в наведено положение. Силите са пресметнати в нютони и след това са превърнати в паунди и в килограми. Българският слушател е свикнал да използва килограми в ежедневието си, затова ще споделя данните, които ние сме намерили относно с килограми. Центърът на при направените изчисления, използвайки врата плюс главата, дава едно средно тегло от 6 кг, с което се натварва гръбначния стълб. Центърът на тежестта се намира на 16 см над седмия шиен прешлен или на 15 см от горната част на череп. Теглото за гръбнака драстично се увеличава, когато накланяме главата напред в различни градуси. Тук ще дам следните примери. Главата на възрастен човек тежи между 4,5 и 5,5 кг в неутрално положение. Когато главата се накланя напред, тежестта върху врата достига 12 кг и 300 г при 15 градуса. 18 кг при 30 градуса, 22 кг при 45 градуса и 27 кг при 60 градуса. При 90 градуса, ако си наклоним главата, вече не е възможно да бъде изчислено какво натварване се упражнява върху гръбначния стълб. Не сме много добри към своите тела в този случай. Да, не само, че не сме добри, но ние сме и така активно, без да знаем, ги увреждаме. Тук всеки човек би могъл сам да прецени какво се случва, когато, примерно, пътувайки дълго време в градския транспорт или четейки в къщи или ходейки на училище или на други места, стои дълго време с наведена глава напред.
Тук искам да кажа също така и няколко думи как се определя добрата стойка. Когато ушите са подравнени с раменете и плешките са прибрани. Когато тялото е в правилно положение, стресът върху гръбнака е намален. Това е най-благоприятната позиция за гръбначния стълб. Току-що изпробвах и да, наистина е така. Тук искам да споделя и още няколко така чисто медицински неща, свързани с правилната стойка. Хората, които имат по-правилна стойка или правилна поза, те имат по-високи нива на тестостерон, на серотонин, намален кортизол и засилено усещане за сила и толерантност за поемане на риск. Тези хора имат по-добро самочувствие, те са повече уверени в себе си и съответно постигат по-добри резултати в живота си, във всяка една сфера. Докато хората с неправилна поза са изложени на съвсем противоположната тенденция. Лошата стойка се получава, когато главата е наклонена напред, а раменете са увиснали напред в прегърбена стойка. Другото, което така може би също би било интересно за нашите слушатели, е, че загубата на естествената извивка води до едно постепенно увеличение на напрежението на структурите около гръбначния стълб. Това води до ранно износване на ставите в гръбначния стълб, дегенерация и при много тежки увреди може да се стигне дори и операция. Още малко статистика. Хората прекарват средно по 2 до 4 часа на ден с наклонена глава, докато четат и изпращат текстови съобщения от своите телефони или други мобилни устройства. Като събирателно това е от 700 до 1400 часа годишно и излишно натварване на шийните прешлени. Възможно е един ученик в гимназията да прекарва допълнителни 5000 часа в неправилна стойка. Може да си представите какви увреди това би причинило и причинява на този подрастващ организъм. Въпреки че почти невъзможно да се избегнат технологиите, които причиняват тези проблеми, ние всички трябва да положим усилия да използваме телефонните и мобилните си устройства в неутрална позиция на гръбнака, като избягваме прекарването на часове всеки ден пригърбени на телефона или компютъра. И така, не да не използваме мобилни устройства, а да го правим с правилната стойка. Първо, за да се чувстваме добре. Второ, за да избегнем дълготрайни негативни последствия за нашия организъм. Съвети на доктор Виолета Кръстева, лекар-специалист по физикална и рехабилитационна медицина. Какво ще ни каже като съвет доктор Марк Бери, доктор по хиропрактика? И така, какъв е вашият съвет? Какво бихте препоръчали на хората в нашето ежедневие, това, което не се случва като необходимост от комуникация, различни такива дейности в нашето ежедневие. Как да направим така, че да се чувстваме добре и да сме грижливи, грижовни към своето тяло? Well, first off, you're correct. We're never going to get away from using Вижте, прави сте, ние никога не можем да избягаме от технологиите, тъй като те ни помагат в ежедневието. Те подобряват ефикасността ни. Първата стъпка е ние да знаем кое как се отразява на тялото ни. И това е всъщност причината. Когато говорим, например, за отиване в супермаркета, на летището, повечето хора обикновено са си навели главите и си чаткат по телефона. И ако не знаят, че това е проблем, те няма как да решат проблема. Но очевидно, вие тръгвате с осъзнаване на това колко е важна стойката при всички дейности, от гледане на телефон до работа на компютър, четене, работа на бюро. Така че има ергономични съвети, които могат да ни помогнат. Например, как да седим пред компютъра,
къде да се разположим при сядането спрямо бюрото. Сега компютъра би трябвало да е на нивото на очите, може би малко по-високо, когато седим, нали, пред него, а не да вие вляво-вдясно. Ако използваме дълго време телефон, пак вдигайте го на ниво на очите, за да не си навеждате главата. Лаптоп. Знаете, че има специални стойки, които можете да ги купите и те да повдигнат нивото на монитора, за да ви е на нивото на очите. И другото е да знаете, че от време на време трябва и да се почива. Защото ако започнем да се замисляме колко време прекарваме в непрекъснат контакт с екрана, в следващия момент се оказва, че час-два вече сте гледали, независимо дали на компютър, дали играете с iPhone-а си, дали четете книга. Така че първата стъпка е да знаете тези продукти, тези уреди какво могат да ти причинят и да направим всичко, което можем, за да бъде тялото ни в идеална позиция, когато ги използваме тези технологии. Ако не спазваме тези правила, какво причиняваме на своето тяло? Доктор Виолета Кръстева засегна тази тема вече, но до какво води загубата на естествената извивка на гръбначния стълб, това, което вие можете да добавите към нейния отговор? Какво може да се случи? Значи, когато ви е напред главата, наведена, това не е естествено положение за гръбнака, той не може да го поддържа дълго време. С други думи, първо трябва да осъзнаем кое е нормално за гръбначния стълб. Ако гледате човек отпред, трябва да имате права линия. Хората го знаят това. Отстрани обаче имаме едни здравословни извивки, и те са изключително важни за структурата, за здравето на гръбначния стълб, за да може да се поддържа тялото спрямо гравитацията. И вече навеждайки главата си напред дълго време, това вече отслабва позицията на гръбначния стълб. Естествено, това може да повреди големи секции от гръбначния стълб, да се получат дисбаланси в него. Например, ако главата е напред, това вече премахва естествената извивка на врата. Може не само да се изправи тя, може дори да стане обратна. Естествено, мускулите, които работят за да поддържат главата и врата, се натоварват още повече, защото център на тежестта на главата вече е различен от центъра на тежестта на тялото. Когато гръбначният стълб е в тази вече нездравословна позиция, отслабена, започват вече да се напрягат и връзките във врата. И тъй като главата тежи, когато е наведена напред от гръбначния стълб, вече и самите дискове се натоварват прекомерно. Всичките връзки на гръбначния стълб, което вече може да доведе до дископатия. Евентуално вече може да се стигне до симптоми, като главоболие, болки във врата, вече болката може да се разпростре надолу по ръцете, започват да ви изтръпват ръцете, да се получи едно парене в тях, може да ви се развали мускулния тонус. И взето в цялата част на горния гръб усещате един дискомфорт. Ако прекалено много отива главата напред, тогава вече и кръста, долната част на гърба също е под напрежение. Защо? Защото гравитацията е това, с което непрекъснато трябва да се справя гръбначния стълб. И вече позицията на главата и врата са основните фактори за позицията на гръбначния стълб.
И какво става, ако си наведем главата? Останалата част от гръбначния стълб трябва да компенсира, за да поддържа тялото и главата в необходимата позиция спрямо гравитационната сила. И вече тази позиция не само въздейства на врата, но на целия гръбначен стълб, което е сериозен проблем в днешно време. Вие описахте много такива съществени и често срещани симптоми в нашето ежедневие, когато дори не осъзнаваме защо ни боли главата или защо ни е изтръпнал врата или защо нямаме тонус. Доктор Марк Бер и доктор Виолета Кръстева всъщност дадоха възможните отговори. Колко от нас сме гледали мобилен телефон, така че той да е на нивото на очите? Почти никога, най-малкото заради дискретност, когато сме на обществени места и така нататък, разбрахме какво трябва да направим. Екраните на нивото на очите, да си даваме сметка, кога трябва да си даваме почивка, защото от време на време и това трябва да дадем на своето тяло, за да се чувстваме добре, да имаме тонус и да бъдем работоспособни, изобщо да се радваме на живота. Сега, ако обаче вече сме стигнали далеч и сме изгубили нормалната извивка, в Американската клиника за гръбначни заболявания как можете да помогнете? Какво е по силите на медицината, която се прилага при вас, да помогне в тези случаи? When the patient has developed these symptoms, когато вече пациента е развил симптоми, по всяка вероятност това се е развило в течение на години, оттам вече се получават симптомите. Защото имате ли болка, това означава, че нещо не е в ред. Това е естественото предупреждение от тялото ви, че има проблем. Тогава вече трябва да отидете при лекар, да бъдете оценен правилно. Първите стъпки ще бъдат естествено консултация за основното оплакване. След това, разбира се, трябва да знаем как функционират другите части от тялото ви, за да можем да видим какви малки проблеми може да имате и да ги спрем преди да са станали по-големи. Втората стъпка след консултацията правим един основен преглед с съответните ортопедични и невроложки анализи, за да осъзнаем как ви функционира гръбначния стълб. И вече третия компонент на оценката е структурна оценка. Разглеждаме позицията на тялото, разглеждаме картинките, правим анализ, така че когато ви огледаме от всички страни, можем да видим какви нарушения има на позицията и на структурата. След това вече се прави един модел и на гръбначния ви стълб, на евентуалните увреждания. И за това са необходими поредица от рентгенови снимки. Какво ни помага това? Ами да измерим всички възможни ъгли, да сравним конкретния гръбначен стълб с идеалния модел на гръбначен стълб. И така вече определяме дали вашия гръбначен стълб е нормален, дали има отклонения и какви са те. И тогава вече може да се види дали има общи увреждания върху цялата система. Както вече казахме, когато гръбнака ви е в нестандартна позиция, той ще се отрази негативно и на сухожилията, и на мускулите, и на дисковете, на нервите, на костите. С други думи, върху цялата система. В момента, в който разберем причината за тези отделни симптоми, ще разберем в момента в какво положение е гръбначния стълб и вече разработваме индивидуализирани програми за рехабилитация, която да обхване всички тези засегнати части. След като приложим това лечение спрямо пациента, наблюдаваме вече как се подобрява той с времето, като измерваме преди процедура, след процедура. Дали се подобряват симптомите, като
главоболие, мускулни болки, парене, всичките тези изтръпвания. Така че преди и след оценките на физическото състояние. Да видим дали вече той функционира по-добре като организъм в сравнение с първия път, когато ни е дошъл. След това пак имате структурна оценка с рентгенови снимки преди и след процедурите. И това ни позволява да анализираме пациента по три начина, като симптоми, като функционалност и като структура. Всички тези три аспекта с параметрите си са важните за здравето на пациента, за неговото благоденствие, качество на живот. Тоест, така вече имате пълна картина и е ясно каква е рехабилитационната програма, която е нужна. Сега със сигурност има много случаи, когато хора са прибягвали до оперативно лечение. Вие специално казвате за вашата клиника неинвазивно лечение. Така че, ако вече е извършена операция, вие можете ли да помогнете и колко време отнема това? В някои от тези случаи можем все още да подобрим нещата. Зависи от отделния случай, естествено. Зависи от типа операция, която те са прекарали. Но сме имали много случаи, когато оперативната намеса не е била успешна. Не се е подобрило качеството на живот. Може да се варира от 2-3 месеца до 6 месеца, в зависимост от случая. Тоест, вие помагате на тялото да се възстанови. Да. Когато имаме отслабена система, отслабена структура, ние трябва да се опитаме да я засилим, да я подобрим колкото се може повече. Независимо дали те са имали оперативна намеса или просто имат сериозна дегенеративна промяна на гръбначния стълб. Трябва да се опитаме да подобрим положението колкото се може повече. Защото ако оставим нещата както са, те само ще се влошават. Независимо какво прави човек. Така, говорим за случаите, когато сме стигнали твърде далеч и сега да завършим точно с перспективата на превенцията, своя разговор. От следващия месец разбрах, че вие започвате мащабна социална кампания, Американската клиника за гръбначни заболявания, за безплатни прегледи в училища на учениците, толкова изкушени от новите технологии, толкова свикнали вече, за разлика от нас, от толкова млада възраст, телефона да бъде в ръката им, още повече, че това е момент, когато тяхното тяло се оформя. Така че това е много важен момент. Какво ще кажете на учениците, така че да си спестят беди и заболявания? Нашата инициатива е една кампания за здравословен живот, за да могат достатъчно рано да се установят проблемите и да се предотврати тяхното развитие. Ще правим един скрининг на положението на тялото на учениците по училища, за да можем достатъчно рано да установим дисбалансите. Знаете, че в началото човек не усеща болка, затова е трудно да се установи, че има проблем. Болката идва по-късно. Затова ние трябва колкото се може по-рано да се намесим, да установим проблема, за да можем вече да предотвратим неговото разрастване. Другото, което ще направим, е една чисто образователна програма, за да могат да осъзнаят учениците как различните технологии въздействат върху телата им. Да знаят какви симптоми, какви знаци им дава тялото, че са в неподходяща позиция твърде дълго време.
The importance of taking breaks. Да знаят колко е важно да си почиват понякога. Да изправят тялото в правилната позиция, независимо дали става дума за работа на компютър или с телефон. So this is not only to inform people about how to не само да информираме хората как да използват технологиите, но и да улавяме проблема в началото, преди той да е станал сериозен. Защото вече 10 години лекувам хора и виждам как пациенти чакат, докато най-накрая тялото вече е в такава криза, че щът не щът трябва да се прилагат драстични мерки. Затова е хубаво рано да се хванат проблемите при децата, да се обучат децата как да се грижат те за собствените си гръбнаци. И това да им позволи да растат едни здрави хора и като станат малко по-зрели, да се радват на живота. Ние знаем, че тялото в самото начало се опитва да компенсира. Когато това стане непосилно, тогава се появява болката, тогава се появява и нуждата от специализирана помощ. И за всичко това ни разказаха доктор Виолета Кръстева, доктор Марк Бери. Доктор Кръстева е лекар-специалист по физикална и рехабилитационна медицина. Доктор Марк Бери е доктор по хиропрактика. Благодаря ви много. Благодаря ви и аз. Thank you very much. И аз благодаря. Благодаря и за помощта в превода на Цветан Пеневски и отново да си припомни всички тези съвети, които експертите дадоха в нашето студио, и то е ние да определяме позицията на тялото си, а не да оставяме външни фактори, като екрани или социалната среда да ни диктуват как да стоим пред екраните, как да ползваме своите телефони и как да бъдем и пълноценни в ежедневието си и грижовни към своето тяло. Това е рубриката "Здравето има значение", съвместна на BTV Радио и Американска клиника за гръбначни заболявания в София. Здравето има значение. Една рубрика на Американска клиника за гръбначни заболявания в ефира на BTV Радио.